Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно след Гранд При на Белгия. Повечето от вашите въпроси тази седмица са свързани пряко с състезанието, с всичко случило се в него и най-вече с двубоя между Себастиан Фетел и Фернандо Алонсо. В частност, сякаш основната тема днес ще бъде именно представянето на Ферари и на Фернандо Алонсо, като ще започна с въпроса на Запрян Стоянов, който ме пита какво точно не му достигна на Фернандо Алонсо този път, за да се пребори с Себастиан Фетел. Имаше чисто състезание, след като изпревари Луис Хамилтън, и според Запрян Стоянов, на когото специално благодаря и за добрите думи, които е написал, Фернандо не е направил всичко възможно, за да настигне Фетел, да го принуди да направи грешка и така нататък. Изобщо, как виждам представянето на Фернандо Алонсо и на Ферари в Гранд При на Белгия, има и други такива въпроси. Като цяло, изключително позитивно е подобряването в скоростта на Ферари и на Фернандо Алонсо, на спа спрямо онова, което демонстрираха по време на предишното състезание за Гранд При на Унгария. Причините за по-доброто представяне са няколко. На първо място, според мен, това е характера на пистата. Спа е една от пистите, където практически отсъстват бавни завои, в които автомобилите трябва да ускоряват от много ниски предавки, от много ниска скорост. Нещо, в което Ферари тази година определено изостава. От друга страна, Ферари успяха да коригират в най-малка степен работата на автомобила си с променените гуми спрямо Гран При на Унгария. Температурите бяха различни. Това също бе фактор, който помогна за по-доброто представяне на Алонсо и на Ферари като цяло, защото и Фелипе Маса се представи добре в последното състезание спрямо онова, което наблюдавахме на Нюрбургринг в Унгария. В същото време, реално Ферари не постигна отново някакъв, кой знае какъв напредък по отношение на техниката, защото имаше изменения по автомобил, но те не бяха толкова големи, колкото мнозина очакваха и колкото много хора смятат, че са били на фона на това по-добро представяне спрямо предишните състезания. Практически задното крило, което Ферари бяха представили преди началото на тренировките на пълно нова конфигурация, не беше използвано отново. Колата беше задно крило, което е едно развитие на крилата от предишните състезания в Гранд При на Канада. Предното крило също имаше малки промени, много малки промени, спрямо вариантите от Канада и последващите няколко състезания. Имаше изменения в дифузиора на базата на онзи дифузьор, който беше тестван в Унгария в петък от Фелипе Маса, но отново не бе нещо много драматично различно като конфигурация, като елементи спрямо състезанията, които бяха преди Гранд При на Белгия. Този път наистина просто нещата се получиха в Ферари от гледна точка на цялостната работа на пакета спрямо характер на пистата. Отново се връщам на този характер на пистата, защото той е много важен. В следващите състезания, след Монца, ако при Ферари има истински напредък, т.е. има сериозно развитие на елементите и най-вече на аеродинамичното притискане в бавните завои, това би трябвало да се прояви по най-добрия възможен начин. И именно Сингапур, писта с правоъгълни бавни завои по улиците на града, след това Абу-Даби, ще са трасета, на които ще видим дали наистина този път, тази година Ферари успяха да постигнат крачка напред в развитието си спрямо предходните състезания или отново ще наблюдаваме картината от предишните две години. Следващата част на въпроса, защо Алонсо обаче не успя да настигне Себастиан Фетел и да бъде достатъчно конкурентно способен на него, е свързана именно с други няколко детайла, които са много важни. Защото макар да имаше виден напредък в представянето на червените автомобили, те със сигурност отново не бяха на нивото на Red Bull и според мен изоставането в
финалната фаза, особено на състезанието, бе продиктувано от това, че те нямаха същите нива на притискане в задната част, които позволяваха на Себастиан Фетел да работи много по-добре с твърдите гуми, отколкото това се случваше при Фернандо Алонсо. Тогава дойде и по-голямата разлика в темпото на Алонсо и на Себастиан Фетел. Най-бързите обиколки и на двамата бяха постигнати именно с тези най-твърди гуми в гамата на Пирели тази година. 40-тият тур бе най-бързия за Себастиан Фетел. 1 минута 50 секунди, 756 хилядни, докато Фернандо Алонсо направи най-бързата обиколка в състезанието в 36-та обиколка, малко след като беше сменил своите гуми. 1 минута 51 секунда, 383 хилядни. Двата автомобила бяха по-леки в сравнение с началото на състезанието. Върху асфалта имаше много повече гума. Това са фактори, които също обусловиха това сравнително късно постигане на най-добрите времена, с разлика между тях от 627 хилядни. Трябва да отбележим още, че тази разлика дойде, освен от разликата в работата с гумите и различните нива на притискане, дойде и от различните настройки. Фернандо Алонсо, както и автомобилите на Мерцедес, неговите съперници Нико Росберг и Луис Хамилтън, беше настроил автомобила си с известно очакване за дъжд, който така или иначе не стана факт по време на неделното състезание за Гран При на Белгия, докато в Red Bull бяха заложили твърдо на стратегия в състезание, което ще премине изцяло на сух асфалт. Риска е много голям, който бяха поели отново в Red Bull, но факт е, че нещата се получиха по възможно най-добрия начин за тях. Ако беше завалял дъжд, вероятно дистанцията щеше да се намали драматично и то вероятно щеше да стане така, че Алонсо, а и Хамилтън в някаква степен да имат много по-голям шанс срещу Фетел. Риска обаче отново бе спечелен от екипа на Адриан Ньюи. Много интересно по принцип е подхождането към всяко едно състезание на спа от страна на Red Bull. Още в годините, в които тяхната доминация не бе толкова голяма и тогава, когато всички очакваха, примерно през 2011 година, те да не постигнат същите резултати, както в предишните състезания, именно на спа, защото колата им е с все пак двигател с известна разлика в мощността спрямо Мерцедес и Ферари от една страна, от друга страна, колата им е много добра в бавните завои, но не е така силно в скоростните отсечки. Тогава те направиха едно гениално решение с увеличаването на ъгъла на сходимост на предните крила, което решение трябваше да реши въпроса с стабилността в по-бавните завои, но с тези силно наклонени крила, с тези силно наклонени гуми, колата получаваше стабилност, която би могла да получи при много по-изправено задно крило, например. Т.е. задното крило бе свалено и по този начин колата беше много бърза на правите, а балансът в завоите се постигаше с кемера на колелата. Нещо, което сега бе много по-трудно за постигане, защото Пирели отново, не случайно преди състезанието в Белгия, поискаха от ФИА пак да бъде строго регламентирано наклоняването на предните колела на задните, отварянето им и така нататък. Всички тези фактори обаче отново не попречиха на Red Bull да настрои автомобила си по възможно най-добрия начин. Максималната скорост на Red Bull пак бе сравнително висока, особено на фона все пак на известната малка разлика в максималните мощности между двигателите на Рено, на Ферари, на Мерцедес. И ако погледнем към максималните скорости в състезанието, там предимството на Фетел спрямо Алонсо, ако пак се върнем на основния въпрос, защо Алонсо не успя да настигне или ако се бе опитал да настигне, Фетел имаше ли шанс да спечели? Отговорът е, че практически нямаше вариант, при който това да се случи. Първо заради настройките, второ заради
използването на автомобилите по различен начин, за суха, за мокра писта. И ако пак се върнем на темата за максималните скорости, значи най-бързия пилот като максимална скорост в неделното състезание беше Фелипе Маса. Маса беше с по-различни настройки от тези на Алонсо, 307 км в час и 2 десети. Втори и трети са Марко Ебер и Себастиан Фетел, като скоростта на Фетел е 306,1 км в час, докато Алонсо е с 8 време по този показател, 303 км в час. Кръго е неговото максимално постижение като максимална скорост, т.е. дефицит от около 3 км и половина в максималната скорост. Не, че е нещо, кой знае какво, при положение, че може да използва DRS и да използва KERS едновременно, но все пак вероятно постижението и на Фетел е записано с DRS, който не би трябвало да се използва, ако Алонсо го атакува. Пак се връщам обаче на основния двубой и на основната тема. Практически специално в състезанието за Гран При на Белгия, мисля, че втората позиция, която постигна Фернандо Алонсо, бе абсолютният таван на неговото представяне в този уикенд. Различен подход, избор за евентуални възможности и развитие на стратегията, ако завали, и отново изоставане от Фетел, което в края на състезанието всъщност беше много, много сериозно, защото дистанцията рязко се увеличи в финалната фаза на надпреварата. Продължавам пак с въпросите по тази тема. Следващите въпроси са на Даниел Димов, който ме пита дали 46 точки аванс за Фетел вече означава, че той е световен шампион. Какво смятам, че ще се случи на Монса и изобщо кой е моят фаворит за спечелване на шампионата. При всички случаи има доста надпревари до края на годината. Не бива да се твърди с абсолютна сигурност, че всичко е приключило. Да, превъзходството на Red Bull и на Себастиан Фетел изглежда много, много голямо. В крайна сметка обаче първенството не е приключило. На Монца специално съм убеден, че Ферари ще направят всичко възможно, за да се представят отново в превъзходна форма пред тифозите. Не случайно научих за един затворен тест, който те ще направят на прав участък или вероятно вече са направили тези дни, докато тече това видео. На този тест трябва да изпитат специфичните елементи, които ще има върху автомобила им за Гран При на Италия на пистата Монца. По принцип Монца е състезание е различно от всяко друго в календара. Настройките за Монца са коренно различни от онези, които има в останалите надпревари, диаметрално противоположни на тези, които има в Монте Карло. Традиционно Ферари приготвя много специфичен пакет за домашното състезание, хвърля далеч повече усилия, за да подготви специално надпреварата в Монца спрямо голяма част от останалите отбори, които не отделят чак толкова голям ресурс единствено и само заради състезанието за Гран При на Италия. Смятам, че действително Ферари, Фернандо Алонсо, Фелипе Маса са фаворити в състезанието за Гран При на Италия. От тук насетне обаче е големият въпрос. Дали Ферари наистина ще успее да развие автомобила си, да го подобри до толкова, че да има шанс да се бори и на следващите надпревари, на типичните нови тилке писти в Корея, в Индия, трасета, където по принцип преди превъзходството последните години на страната на Red Bull с тяхната специфика, с използването на изгорелите газове. Последния брой на списанието отново се връщаме към тази тема, защото тя е пак ключова във формула. Но реално Red Bull пак имат предимство в голяма част от завоите, именно благодарение на използване на изгорелите газове. Технология, в която Ферари така или иначе няма как и няма и за кога вече да настигат своите съперници. Още един въпрос на тази тема, той е на Ангел Павлов, който ме пита как се е получила разликата от 650 000 в края на състезанията. Отново дали
Фернандо имал някакъв шанс в борбата с Фетел. Мисля, че в голяма степен отговорих на тези въпроси. Според мен основната причина за това, особено с твърдите гуми Ферари да няма скоростта на Red Bull, е именно предварителния подход към състезанието и този поглед с една идея в страни към възможен дъжд, който е имал при Скудерията, докато при останалите преки съперници на червения тим в Red Bull не е бил именно този начин на мислене. Един въпрос остана така некоментиран на Даниел Димов. Какво причини повредата на Кими Райконен и дали тя ще повлияе върху решението му да напусне Лотос, ще се завърне ли в Скудерията. Определено не смятам, че случилото се в Белгия, повредата в спирачната система, която пък беше предизвикана от една от тези слюди, които пилотите делят от визиорите на своите каски и попаднала в спирачен апарат, няма да повлияе по никакъв начин на решението на Кими дали да остане в Лотос. Той направи толкова добра серия от превъзходни състезания в отбора, че е наясно с техническото ниво, с това, че тази повреда не е причинена от немарливост или от някакво ограничаване в ресурсите на отбора. Смятам, че поне според мен, според това, което чета, чувам в последните седмици, в много голяма степен вероятността Кими да остане в Лотос е най-голяма, много по-малък е шанса да премине в Ферари. За Red Bull вече почти не се говори, тъй като там и от това, което прочетох от Марк Уебър, познавайки доста добре Марк и онова, което той казва, думите му, че решението е добро за Австралия, говори за това, че вероятно то е взето, че негов наследник ще бъде Даниел Рикьярдо. Те, че остават вероятно основните позиции непроменени. Фетел, Red Bull, Ферари с Алонсо и Лотос с Кими. И последните въпроси за днес са на Мартин Владимиров, който ме пита дали съм говорил някога с Айртон Сена, защо не коментирам отново, кой е моя идол в спорта. Мисля, че преди няколко предавания разказвах за моите спомени и моите неосъществени срещи, по-скоро и среща с Айртон Сена през 1994 година. Аз наистина трябваше да се срещна с него през юни месец в самата централа на Уилямс. Имах покана от Ротмас тогава в България. Трябваше да пътувам с шефа на Ротмас в България, Дейвид Дрискол. Но, знаете, Айртон загина на 1 май и аз така и не можах да направя така дълго подготвеното още от януари, от феврари месец интервю с него. Моята среща не се осъществи и разбира се, че съм го гледал как се състезава, но не съм имал близък контакт. За съжаление, моя близък приятел Ричи Груев с оператора Пепо, с Виктор Георгиев, режисьора тогава в телевизията, имаха шанс да направят среща с Айртон през ранната пролет на 94-та, когато той премина в Уилямс, но моя план бе малко изместен по-назад във времето. И да, посетих завода, след това запознах се с наследника на Айртон, с Дейвид Култарт. Даже бяхме на най-съща маса на Силверстоун. След тестовете, които бяха открити тогава за нас, гостите на отбора, но Айртон го нямаше, тъй че, за съжаление, нямам личен пряк жив спомен от него като човек, като комуникация, като начин на общуване. С много-много журналисти съм говорил, с много колеги, разказвали са ми какви ли не неща и в позитивен, и в негативен план за него, за неговата работа с тях, за това как са говорили с него, как е обяснявал детайлите от всичко, което се случва на пистата. За жалост, това е, което мога да разкажа по тази тема. Ричи Груев, Бог да го прости, също имаше прекрасни спомени от него и до края на живота му той остана неговия кумир в спорта, когато Айртон
катастрофирана имала, Ричи просто не издържа, излезе от студиото, запали цигара и останах сам за някакви много дълги минути, поне така ми се струвало, не знам точно какво и как съм говорил и съм, доколко съм бил коректен на всичко това, което съм казал. Тъй или иначе, мисля, че скоро отново ще говорим страшно много за Артон до година през май месец. Ще има годишнина и вероятно ще излезат дори детайли по самата катастрофа. Що се отнася до това, кой е бил моя идол в спорта? Мой идол в спорта беше един от предшествениците на Айртон Сене във Формула 1, именно Емерсон Фитипалди. Още като дете бях много запален по формулата и по това, което се случва в нея. Фитипалди бе един от най-откритите, най-добре комуникиращите, може би, пилоти, защото това, което четях, слушах за него, много ми харесваше. Начинът му на общуване с хората, пътя му до формулата ми беше много интересен и много харесвах. Скоро, преди 10-12 години, се запознах с Фитипалди. Беше много вълнуващ момент за мене. Той беше безкрайно така впечатлен от това как в България някога е бил толкова популярен, колкото той наистина беше. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно следващата седмица. Надявам се пряко от пистата Монца.